Телефона снима на тъмно. Качеството е шибано. Аз съм в Италия. Разтоварих едни акумулатори на Excite. Я да ги видим. Виждат ли се? Я? Excite. Yes. I am crazy. RMC, италианско радио. Италианците пущат добра музика, това е добре. Сега в момента си пивам малко ракийка. Италианска е с супичка, която си сготвих. Ето капавка е малко цигарки. Ето е ракията. Тя е точно толкова. Запасите намаляват, опасно. Пием ракийка. Пушим малко цигарки. Опитваме се да живеем като хората, но запасите опасно намаляват. Very danger situation. А когато запасите намалят, това е много опасно. Хладилника и сега ще ви покажем какво имаме вътре. Какво имаме? Има някои други работи, но доста други работи ги няма. Което не е добре. Малко сме поизчистили. Ето ми новите цвички. Купих ги днес. Италианска цвичка. Гранде! Гранде музико! И така е при нас в този час. Джаста праста джаз. Очакваме момент. Пръщетата завъртяхме. Сега ние очакваме всъщност остават, може би нямат и 2 седмици, докато се приберем от дома. Сега ще покажем на другия GSM. Така, момент. Да, сега скиф, понеже аз съм недоскиф, имам нужда от тези цайсове. Така, цайсовете показаха, че today, в днешния ден, е ето тази дата, а ние ще трябва да се приберем на около тази дата, която е в декември месец, 10, 11, 12, 13, 14, 15 или когато там дойде. Дойде, не дойде, не дойде, дойде. Ще му е папутчиста майна скапана в газа свински разпран, защото вече ми писна. Писна ми да се занимавам с запаси, храни, свършва това, свършва онова, другото свършва, в един момент няма нищо, в друг момент има всичко и казвам, всичко е окей, но не всичко е окей, защото минават няколко дни и нищо не е окей, понеже имаш еди какво си, но за да го използваш ти трябва еди какво си, което ти е свършило. И когато ти свърши едното нещо, ти не можеш да го ползваш без другото нещо. И така, когато нямаш едно от нещата, ти мислиш, че имаш нещо, но ти всъщност нямаш
Нищо! Нищо нямаш! My man, my nigga, my friend. Нищо. Дами и господа, нищо. Кръгъл нула. Зеро. Вижте колко съм рошав. Вижте какво съм станал. Мъча се да си оправя фризурата, но не става. Сам не може, братче. Не става, брат. Не става. Чакай малко. Чакай да се светнем. Лайт. Ето. Рошав. Въшлив. Тъп. Тираджия. Рошав. Просто загубен. Но такава е съдбата. Човешка. Human. Оно и как беше. Human nature. Future, бе. Future. Human future. Yeah. И така. Манчо в тъмното. Лошо качество от китайски телефон. Но все пак заснехме нещичко тук. Заснехме си го, да си го имаме за спомен и да се вижда колко е готин Деламоре. Да, италиано. И да се види колко е готин животът на шофьора. Аривидерчи, понеже сме на италианска вълна. И така, бай.